4 часа 19 минути и 31 секунди. Това е времето, за което Теодор преплува 10 км с една ръка. През 2018 той беше първият в света рекордьор на същото разстояние, което измина за 5 часа 13 минути и 49 секунди. И сега, само година след като друг спортист е успял да го подобри, Теодор отново показа на всички, че няма граници за силата на човешкия дух, когато имаш кауза, за която да се бориш. Бурни аплодисменти! Неспирни за нашия герой Теодор Цветков, който ще трябва да го уважим. Със сигурност той има огромна нужда от нас в момента, така че нека да дадем всичко от себе си. Браво, Теодор, за пореден път поведи съдбата и доказа, че невъзможно е просто дума, която не трябва да съществува в речниците ни. Когато за първи път плах, тук ме взех 10 км с една ръка, много хора казаха, че спра на втория час. Но аз го спрох за 5 часа 13 минути 49 секунди, сега аз го спрох за 4 часа и 20. Колко? За 4 часа и 20. Ако го подобрят, знам, че пак ще го подобря, защото си знам възможностите. Но най-важното е да победим една много важна битка, тази, която създаваме в нашите умове. Аз се победих тук, доста жега беше. Идваше ми се да се откажа, но доста често се сещах за децата, как те не спират да се борят всеки ден, за да видят още един път изгрева и залеза, да пробват любимата си храна или да продължават да кажат на най-близките си обичамта, така че не спирайте да се обичате. Оказва се, че Теодор е подобрил не един, а два рекорда на Гинес за плуване с една ръка на 10 и на 5 км. Въпреки, че това беше последната му инициатива в Русе, той обеща да продължи напред с по-големи предизвикателства и каузи, за които да се бори. Мина всичко успешно. Малко се размениха моите планове, но обстоятелствата бяха много сурови. Водата беше доста топла. Не знам колко градуса е била и може би това допринесе да плува малко по-бавно от очакваното, но важното и да повече средства да се събрали. Плюсът е, че мога сега да го кажа, те са два рекорда на Гинес днеска поставихме. Единият е за 10 км с една ръка, другият е за 5 км с една ръка, така че два рекорда на Гинес поставих днеска, което е доста радостно за мен и за русенци, и продължаваме напред към следващите каузи. И живот и здраве, близките години да преплувам мирно и чисто мирно Черно море. По време на благотворителното събитие бяха събрани над 2500 лева за деца с онкохематологични заболявания.